Здравейте на 8 август 25 година. Лъвският портал се отваря в момента. Карта за деня. Разбиране. Имате ли вече намерение? Имате ли ритуал, който сте създали за днес? Да се превърнете в нещо по-добро. Тази година да е различна от миналата. Да израснете по различен начин. Какво е нещото, което не пускате и стискате? Коя версия от вас иска да си замине с старата година? Разбиране. Бъдете внимателни към себе си. Имайте разбиране. Къде може би няма разбиране? Къде има някакъв блокаж? Къде не изразявате нещо? Къде виждате нещата с лимитиран отговор? Помислете. Днеска е деня, когато енергиите искат да бъдат изразени чрез вас. В какво се превръщате? Кое е нещото, което повече не искате да търпите? Кое е поведението, което ви притеснява, дразни и повтаряте и искате да смените? Имайте разбиране към себе си, към околните, към тези, които обичате. Пуснете се по течението. Напишете на лист желанията си. Оставете ги да станат реалност. Отворете сърцето си. Визуализирайте как слънцето влиза във вашата душа. И в този ден проявете разбиране към всичко, което до тук не сте приемали разбиране. Разбирането е първата стъпка на приемането на себе си и на тези около вас. Бъдете добри към себе си. Вълшебен ден ви желая!